Асоциацията на българските радио и телевизионни оператори АБРО с позиция срещу становището на СЕМ за отразяването на случая с гимнастичката Цвети Стоянова. От АБРО заявиха, че категорично не споделят становището, че Нова телевизия и BTV са нарушили закона и етичния кодекс на българските медии. Журналистите не могат да получават инструкции и указания за упражняването на тяхната дейност, припомнят от АБРО, цитирайки закона. И още, медиите имат задължението да разпространяват информация по всички въпроси от обществен интерес. От АБРО подчертават, че инцидентът с Цветелина Стоянова безспорно е тема, която вълнува и трогва цялото общество. При отразяването на информация за личния живот на публични личности, в това число и известни спортисти, следва да се има предвид, че материалът допринася за дебат от обществен интерес, пише още в становището. От АБРО подчертават още, че при отразяването на случая телевизиите не са събирали информацията си неправомерно.